10821 блока сняг. Дами господа, добре дошли в следващият епизод на Minecraft в пакта. Ей, да, отново сме тук. Този епизод, дали имам, да какво да ви показвам? Оле, ло, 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 йо, Дали, дали имам, какво да ви показвам? Дали трябва да оставите един лайк? Въпросите на тия два отговор са да, така е. Уоу, wow. Някой е напазарувал! Как си трябва! Ама, <laughs> окей! Um, okay. um, добре! Това е интересно! <laughs> Я ето какво се случва! Има ли някаква игра? Опа! Uh, добре! Um, трябва да. да понафаря малко ракети понеже свършват много бързо фърчат, много бързо се купуват всичко, много бързо тече, всичко тече, да така е. И е тегъл. Но, Тегло не е вече. че свършват тегъл вече, няма какво да купуват. Няма никакво значение. Така, сега. А, тук между другото има още 16 диаманта на блока, които не знам какво праща, ще ги взема. Ще взема малко това редстоун и малко от това, защото също ще ми трябват. Ще взема малко нейм тагове. А, злато едва ли. В момента единственото нещо, което ми липсва и имам нужда от него е Iron. Така че това е много добре, че хората плащат там с Iron. Даже може би ще го стая да, да плащат само и единствено с Iron. А, така. Но да, добре дошли да ще в товато епизод номер 31. <laughs> Кой би си представя, че ще стигнем до епизод номер 31 не и аз. Но, благодаря на вашата невероятна подкрепа от тежки лайкова... лайковаци. Да, да ги кажем лайковаци или лайкове на български язик. Не баща на български, ма да. И това, че споделяте видеята и това, че гледате видеята и ми мисля, че сванахте идеята. Продължаваме нататък, както се пее в песен. А, да, затова, ако сте нови в канала и не сте се абонирали, може да се абонирате, като по този начин може да цъкнете камбаната, за да получавате известия. А ние тук в момента ще се запътим към нашата зала на словата, където трябва да включим новите почетни членове. И те са Милен Красимиров, Детелина Вичева и Лемон Бой. Човекът Лимон, момчето Лимон, който ръмжи тук, бе? Къде си позволяваш ти да... Ръмжиш бе. И, знаеш ли къде се намираш, да бе? Маче. Така, между другото, мислех си дали да не да построим <съкък> още една зала на славата в а, новото място. Нали, а, тамто. На което между другото все още не съм измислил име, така че може да оставяте име в коментарите. Не знам дали предишния епизод го казах за да оставяте имена в коментарите, но може да оставяте някакви предложения за имена долу в коментарите. Нещо така по-джидживо, по-готино. И между другото нещо друго готино е, че ако случайно пазурате в ozon.bg Игри, играчки, книги, учебници, техника, каквото друго си намерите в сайта и случайно ви се иска да спестите някой лев, може да го направите с първо код хвана, който ще ви спести а, 10% от вашата поръчка. Я да ви ся. А, чакай. Колко пара беше това? Стак, месо, 10 един диамант. добре. Стак, месо, един диамант. Ай, гъгъ. Така, а, сега, започваме се обратно, по дългия дълъг път, а, към нашето все още неименувано е място и ще се видим от другата страна. по ето това тунелче тук, елегантно, тактично, а, което се получи доста, доста nice и на вас очевидно ви хареса. Но, това, което не бях направил е интериора на тази каща, който а, вече почти е готов, защото тук няма много интериора за, за вътре, но това тук ще бъде нашия честрум и първото нещо, което. Опа, тук съм забрал малко да сложа врата. Но първото нещо, на първият етаж тук няма много неща. А, мисля, между другото. Добре, както е. Така, сега ще, ще обясна по подред, защото ще се объркам аз. А, но, нали, на първият етаж. Това тук ще бъде нещо като хол. Нали, няма да имат нищо почти, ще го декорираме по някакъв начин, не знам още какъв, но ще бъде леко декорирано. А, и това ще играе не на хобе, не на хол, на коридор имах предвид, да исках да кажа на коридор, ще играе ролята, като ето тук имаме една тайна врата, която не е много тайна, а, с асансьор, който жут ни води. Опа, има игра. Чакай! този асансьор ни води на върха на тази планина и тук ще измислим нещо, което да, нали, да, си струва да се качваш на върха на планината. Сега трябва някакси така елегантно емана. Да се върне тук обратно, горе, завими се свят. Но ето тук вече имаме Ченструм. И този Ченструм с това декоративно таковата аз съм сигурен, че който играе ролята на декорация, защото <laughs> е декоративно. А тук ще бъде нашия често, което е доста, доста добре, защото има много често и много място за много неща. И а, върши добра работа. Както виждате, не знам тук, що между другото не съм го сложил това с сняг, но се трябва да се разтоваря. Ето тук си държим камъняците. Ето тук има всякакви неща, Майко мило. <laughs> Почти още един стак блок, който ти си. Това не е несериозно. Така. Ето го, кол блокеца. е Има още тук е някакъв кол, който трябва да изкопаме. Тук е някъде бон милето. Ти е им търът, да кажем, че ще сти от тук да храна е тук. Не знам защо постоянно си купувам храна, като има храна, но нека, <сък> нека има колкото повече, толкова повече казал мечопух, нали така беше. Така, и да, това ни е малкото скромно чест румче. Сега, мисля, а... не знам точно как ще стане, но някъде може би ето от тук нагоре да издълбая някаква малка дупка, която... Да, да е в самата планина и да бъде, нали, спалня. Макар, че ще видим, не знам, не да съм го решил още. А, нали, защото в момента спя в коридора на тази къща. Но, ако не забелязвате нещо, а, вече сме тежко, резко заснежени навсякъде. О, което отне много, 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 много сняг и много, много време в поставянето на този сняг. Чакайте това да си го превече отдавна, искам да си го прибера. Но! Ето, упс, чакайте да не мога да се скача тук горе. Ето как изглежда вече нашето ново местенце. Игнорирайте гръзния бикън по средата. Но вече всичко е тежко заснежено. Нали? И вървим по темата на, на, на това място. Тук ще бъде мръсен студ. А, с а, много сняг, много преспи и да, общо взето общо взето студ пътеките пътеките ще ги не да такива гнусни а, с а, нали, и цялата, добре, чакайте сега да от начало цялата идея да заснежа така всичко нали, първо, че изглежда мега яко второ, че може да направим ето такива пътеки, които са един вид в самия сняг, нали, с тези малки преспи сняг от страни и изглежда доста по, по найс така като ходиш помежду тях а, Мисля, че ги направих малко по-широки, отколкото трябваше да са но няма, няма значение Ето тук е навалял сняг, който е падна на пътеката която ни води насам и продължава насам така, така, така. Там има братя с камази. Може ли да Нямам стрели? Да напуснете този честен дом. Да, така е. И на местата, където виждате стоун брикове. Ето там. Ето там. Ето там. Ето там. На всички тези места ще има къщи. И тези къщи ще бъдат свързани. А, но всъщност, да, всъщност, някой беше направил коментар в предишното видео, че на някой планините, трябва да издълбаем някаква статуя на вилиджър или нещо такова. И може би, ей, там ще бъде тази статуя, нещо подобно. А, или просто ще бъде къща, все още не съм го решил, но ето ни е патекта, която продължава така по цялата планина. Нещо, проблемче ли има? Нещо, проблемче ли има? Ме гледа кара крил, че в ти Гледай се. Това е най-забавното нещо на света. Как сами се приключват, просто... Просто си стоиш. Съществуваш си. А, А, добре, мисля, че я го убих. И... И те сами се приключват. Може нищо да не правиш. Много добре. Бе! Ай, гага. Така. А, да. Тук ще направим още един водопад, подобен на онзи, като може би това ще го преместа ето там, за да се стича така жут с тази малка ръкичка и тук в самия водопад може би ще се влиза навътре и... или ще направим някакъв асансьор, нали то може и двете, някакъв асансьор, който да те води като онзи дете в тази планина, горе на тази планина. Или ще има някакъв гигантски смелтър, може би автоматичен ще видим, <laughs> може би, а, но да, нека продължим по пътеката, която минава е така между двете полени, с тези преспи страни, много, много ме радва как се получи, а, така, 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 тук, тук има още, още места за къщи, ето там, ще направим един такъв естествен мост, нали, <laughs> колко ще е естествен, не знам, защото ще го направя на ръка, но а, ще бъде... Общо жето ще свържем тази полина и тази полина да се бъдат като едно цяло и това нещо ще играе ролята на мост. Което ще бъде а, доста доста найс, предполагам, ще видим. И това там трябва малко да го по поизгладим, че така изглежда някакъв гигантски квадрат във въздуха. Но пътеката приключва тук, защото... <laughs> Не сме довършил, но ще се качва ето насам нагоре. По планината ще завива на сам и тук вече ще видя как ще го измислим, дали ще бъде тунел в самата планина или ще бъде пътека върху планината, която ще излиза примерно някъдето тук. И нали по тази планина ще се минава като упс. Е, това е несериозно. Това също е несериозно. А, като като да стигнеш нали, до тук, може да, да се скачиш не отгоре на планината, може да си продължиш по някой а, път, който ще бъде направен и така по ръба на планината, в някоя къща. Тук има някой. Добре, защо се ражда толкова с много тук такива? Постоянно убивам някакви. А, мога ли да това да го избутам тежко? Чакайте Ай, гага. Оживя! Къв си ти, бе? Гледай колко е жив. Напускай. А, така, добре. А, да. А, ще има пътека, която ще бъде горе. Така. И това означава, че а, утре на стрима. О, ти е. Купа, тук. Утре на стрима, понеделник, 19.00. Започваме тежък строеж на всички ето тези къщи, които ви виждате. Нали, едва ли ще успея да направя всичките, но една по една ще бъдат а, направени, да се надяваме. И може би, ще видим, ще, ще го реша, ще, ще започнем ми тази таковата а, пещера, сметър, нещо си <laughs> в този водопад. Но, това е прогреса в, за в момента по селото. А между другото, ако се чуете колко сняг съм поставил, сега ми стане интересно и на мене. Добре, имаме Time Used Craft Broken Mine. Я да видим ся. Тук някъде трябва да намерим къде е господин сняг. Ето го. Изкопа съм 4500 сняг и съм поставил 10821 блока сняг. Нали, някои от тези снежни блокове бяха а, изкопани от други хора, което беше много добре. А, но, като цяло, съм поставил над 10 000 блока снежни в това място. И това няма да бъде всичко. Ще трябва да поставим още. А, не, предполагам, не, не, изглежда много, защото е просто купчина сняг, но това нещо отнем твърде много. Мисля, че а, цялото поставяне на сняг ми отне горе-долу 2. Аре, 2 не пълни стрима, но 2 стрима по 4-5 часа. Само поставянето на сняг. Беше тегало. Но, хубавата част е, че вече почти е завършено а, и ще трябва все по-малко и все по-малко сняг да бъде поставен и това ще трябва да стане да там горе по планините и може би още малко на тази в тази посока, защото ако липнем да го видим отгоре между другото изглежда доста доста найс отгоре такова някаква заснежане, ако го видим отгоре, ето там приключва ето там също приключва ето тук до някъде, тук до някъде. Абе да, има още малко работа, която трябва да се посвърши, за да не изглежда чак толкова като едно голямо петно. Макар че няма нищо още да изглежда като голямо петно, защото изглежда готино голямо петно. А, но да, това ни е прогреса по това село. Това ни е абадейта. Те, вече сте тежко ти, да не се чувствате изоставени, ако случайно не следите какво се случва от Twitch. Така, само преди да кажем Щонг, искам да направя... Добре, аз имам в мене, както и да... Да направя една вратня, която да сложим тук. Така. На нашата разка която трябва да осветим малко, че ще се спанат гностики. И също, няма да е зле тук да има някакъв пот, примерно от слабовици. Не знам това ще го правя сега, но предполагам да правим го сега. А, не. Не такъв пот. Ще ни трябва такъв пот. Може би още малко от, от този не в печката, бе. Какво правиш, бе? А, бе, този. Така е, така е, да че да играеш тази игра. Така. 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 А, тука, така. Нали, може може и така. Даже всъщност, нека е така. Така става по-тайна. Нашата врата става малко... Нашата тайна врата става малко по-тайна. Окей, okay. едина, опа, тук не може да се качваш, така, добре. Супер! Ами, то... Тук е реално, реално, не знам какво може да добавим в коридор, какво може да добавим. Някоя картина? Я пробваме. Как ще стои някоя картина? трябва да ни е такива. Как се правиш картина? Беше така. И така. Ага! Много мен този бе. Добре, я да видим сега. Примерно... Не. Уа! Ужас! Не бе бъд... Добре... Може да... Не. Хм... Искам да... Да на го сложа там нещо, да не стои така във въздуха. Макар че е картина, която трябва да стои във въздуха, ама не знам какво да сложа сега. Така че няма нищо. Така. Ей, Добре. Еми, това е нашия коридор. Скромен коридорец. Ей, Трябва да си преместа легото. Но ще си преместа легото, когато а, си направя таковата. Когато си направя къща за лего, защото в момента няма. Къща за залегло. Така, така, не, не. Също не съм се научил че участввате. Къде стоят? Аре, ти не трябваш. Ти отиваш тука. Имаме някакъв обсидиан, който идва тука. Имаме и флашки, които отиват тука. И имаме и запалки, които отиват тука. И сме готови. А, чувствам се и чистен. Добре, ами благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало, надявам се да а, сте така доволни от а, нашия прогрес. По сърцето, давайте някакви предложения долу в коментарите. От а, ново, а ако имате, винаги са добре дошли. Ще се видим в а, следващото епизодченце. Довиждане!